Добър вечер. Утре от запад облаците ще се увеличат, но ще остане сравнително топло. Днешното утро обаче бе едно от най-хладните за това лято. В столицата минималната температура беше 6,6 градуса, а в Драгоман показанията на термометрите паднаха до 1,8 градуса. За сравнение с 2 градуса по-студено е било само на връх Мусала, а по останалите ни върхове сутрешните температури са били по-високи. Утре денят ще започне с слънчево време. Показанията на термометрите отново ще са доста ниски, но не колкото днес. Минималните стойности ще бъдат от 11 до 16 градуса, в котловините на Западна България с няколко градуса по-ниски. Около и следобед от запад облаците ще започнат да се увеличават и при вечер на места в крайните западни райони са възможни слаби превалявания. Въпреки това максималните температури ще са сравнително високи – от 27 до 32 градуса. Вятърът ще бъде слаб от изток. По-прохладно ще бъде край морето, където се очакват стойности до 24-25 градуса. През по-голямата част от деня ще бъде предимно слънчево, като едва късно следобед ще се появи разкъсана облачност. Морската вода е от 22 градуса на север до 25 на юг. Вълнението на морето ще бъде слабо. Вятърът ще е умерен от юго-исток. В Европа циклон с център над Северно море и свързан с него студен атмосферен фронт ще носят облаци и валежи в повечето централноевропейски страни. На места дъждовете ще бъдат доста интензивни и в много области на Швейцария, Австрия, Италия и Унгария е обявен жълт и оранжев код за опасност. Превалявания ще има и в Франция и Великобритания, а в източните части на континента налягането става високо, а времето предимно слънчево. Сега отиваме в Мексико, където тропическата буря Лорена наводни голяма част от курорта Лос Кабос. Освен това, проливните валежи активизираха и много свлачища, а силните ветрове нанесоха и материални щети. Оказва се, че сезонът на тропическите бури тази година е един от най-спокойните за последните 160 години. Това става на фона на прогнозите на някои водещи специалисти за активност по-висока от нормалната. У нас във вторник ще остане топло с променлива облачност. Условия за слаби валежи ще има сутринта в източна, а следобед в Западна България. В сряда и четвъртък повече облаци и превалявания ще има в западните и северните райони на страната. Температурите ще останат високи и максималните на много места ще превишават 30-31 градуса. В петък с умерен и силен северозападен вятър ще нахлува хладен въздух, а слаби дъждове са възможни в източните райони. В събота ще бъде предимно слънчево и следобед вятърът ще отслабне. Такова време ни очаква. Останете с нова телевизия и филма «Да си остане във Вегас». От мен хубава неделна вечер!